Америка – страна, изградена върху копнежа за свобода, справедливост и щастие. Но как се е зародил този велик демократичен експеримент, където властта е в ръцете на народа? От екот на революцията се ражда ново управление. Управление, което отдава огромно значение на ролята на президента. Бащите основатели, архитектите на този американски експеримент са разбирали тежестта на тази позиция. Водач, избран не по рождение, а по волята на народа. Но ролята на президента не е останала статична. С времето тя се е променяла, оформена от предизвикателствата, триумфите и опита на една страна в непрестанен преход. Това пътуване, от първия глас до сложността на модерността, е свидетелство за несломимия дух на американската демокрация. Представете си, нашата страна е съвсем нова. Годината е 1789. Джордж Вашингтон, известен с лидерството си в революцията, става първият президент. Но демокрацията тогава не е била същата като днес. Правото на глас, основата на демокрацията, е било ограничено само до заможни бели мъже. Тази несправедливост се превръща в борба за равенство за много поколения, борещи се за правото си на глас. През историята, президентството е преминавало през различни спорове. Ставало е свидетел на многобройни социални промени. И е трябвало да се адаптира към напредъка на технологиите и глобализацията. Всеки избори са отражение на политическите убеждения, но и на променящите се ценности и стремежи на нацията. Това не е просто пътуване през историята на американското президентство. Това е портрет на душата на една нация. Това е доказателство за силата на народния глас и вярата в управление от народа за народа и по волята на народа. През 1789 година млада Америка се готвела за своите първи президентски избори. Системата на изборния колеж, създадена от бащите основатели, се различавала значително от начина, по който гласуваме днес. От всеки щат се избирал определен брой електори, пропорционално на броя на жителите му. Тази система е създадена, за да се гарантира, че както големите, така и малките щати имат равен глас при избора на лидер на нацията. Джордж Вашингтон, герой от войната за независимост, се очертал като очевиден избор за президент. Неговата репутация на силен водач, предаността му към новата нация и спокойствието му в несигурни времена обединили народа. Изборите през 1789 година са уникални, защото Вашингтон не е имал сериозен опонент. Всички 77 електори са гласували за него, с което той става първият президент на Съединените американски щати. Джон Адамс, друга ключова фигура в борбата за независимост, става първият вице-президент. Въпреки че победата на Вашингтон без противник е отражение на неговата популярност, тя подчертава и ограниченото право на глас в новата република. Право на глас са имали само малка група хора, предимно бели мъже, които са притежавали земя. Този въпрос ще се превърне в борба за бъдещите поколения, които ще се застъпват за по-всеобхватна демокрация. Докато Америка растеше, политиката й също се променяше. В началото, под ръководството на Вашингтон, всички са били единни. Но по-късно се появяват различни политически групи, всяка със свои идеи за бъдещето на страната. От едната страна била Федералистката партия, водена от Александър Хамилтън. Те искали силна власт и фокус върху икономическото развитие на страната. От другата страна била Демократично-републиканската партия, водена от Томас Джеферсън и Джеймс Мадисън. Те искали по-слаба власт и по-голям акцент върху свободата на народа. През 1796 година се провеждат първите избори в Америка, на които хората могат да избират измежду лидери с различни идеи. На тези избори се изправят Джон Адамс от Федералистката партия и Томас Джеферсън от Демократично-републиканската партия. По време на изборите има много спорове, а се стига и до кавги и конфликти между хората. Това показва, че политическите различия в новата нация нарастват. Адамс побеждава Джеферсън с малка разлика и става президент. Но Джеферсън е втори и става вице-президент. Тези избори показват, че американски изборни правила не са съвършени. И това би могло да доведе до политическа нестабилност в бъдеще.
Изборите през 1824 година се оказват преломен момент в историята на американската политика. Те са толкова спорни, че последиците от тях се усещат десетилетия по-късно. 4 кандидати, всички от Демократическо-републиканската партия, се борят за президентския пост. Андрю Джаксън, Джон Куинси Адамс, Хенри Клей и Уилям Кроуфорд. Андрю Джаксън, герой от войната и любимец на народа, печели най-много гласове, както от народа, така и от електоралната колегия. Въпреки това, той не успява да събере нужното мнозинство в електоралната колегия, което означава, че според Конституцията решението за избора ще бъде взето от Камарата на представителите. Това, което се случва, шокира мнозина. Хенри Клей, председател на Камарата и влиятелен политик, дава подкрепата си на Джон Куинси Адамс. С подкрепата на Клей, Адамс става президент, въпреки че има по-малко гласове от Джаксън. Джаксън и неговите поддръжници осъждат резултата, твърдейки, че Клей е сключил сделка с Адамс, за да си осигури място в кабинета му в замяна на подкрепата си. Въпреки че никога не са открити доказателства за сделка, спорът хвърля сянка върху мандата на Адамс и задълбочава политическото съперничество. Тези избори разкриват сложността и потенциалните недостатъци на системата с електорална колегия. Те също така показват и предизвикателствата, пред които е изправена младата американска демокрация, която се опитва да намери баланс между власт и представителство. Приятелю, началото на 19 век в Америка донесе големи промени по отношение на правото на глас. Хората започнали да мислят, че всички трябва да имат право да гласуват. Преди това само бели мъже и собственици на земя можеха да гласуват, но с присъединяването на нови щати към Америка това започнало да се променя. През 1820 и 1830 години много щати премахнали закона за собствеността върху земя като условие за гласуване. Тази промяна се случила, защото хората започнали да говорят за демокрация. А когато Андрю Джаксън спечелил изборите през 1828 г., хората почувствали, че и обикновеният човек може да има влияние в политиката. Въпреки това, много хора все още нямали право на глас. Чернокожите, индианците и жените все още не можели да гласуват. Това ясно показало, че в Америка все още няма равенство. Въпреки това, борбата за право на глас през 19 век била важна стъпка за американската демокрация. По-късно, това ще доведе до още повече хора да получат право на глас. Борбата на афроамериканците за право на глас е една от най-тъжните глави в историята на американската демокрация. 15-та поправка, приета през 70-та година, е важен момент. Въпреки това, афроамериканците все още са изправени пред много пречки в упражняването на правото си на глас. Движението за граждански права през 50-те и 60-те години вдъхва нов живот на тази борба. Приемането на закона за избирателните права от 65-та ги бележи края на расовата дискриминация в избирателните секции. Движението за граждански права от 60-те години на миналия век донесе огромна промяна в историята на правото на глас в Америка. Законът за правото на глас от 1965 г. стана основата на тази промяна. Въздействието на закона за правото на глас беше мигновено и дълбоко. Борбата за право на глас обаче не приключва с приемането на един исторически закон. И днес активисти и лидери продължават да работят за защитата и разширяването на правото на глас. В основата на американската президентска изборна система лежи система, която предизвиква както възхищение, така и критики – електоралният колеж. Когато са създавали Съединените американски щати, бащите основатели са създали система, която е представлявала компромис между директното гласуване на народа и гласуването в Конгреса. Тази система на електоралния колеж е определяла изхода на американските президентски избори от тогава насам. Тази система предоставя на всеки щат определен брой електори, равен на броя на представителите на този щат в Конгреса, което означава общия натори и представители на този щат. За да стане президент, кандидатът трябва да спечели повече от половината от 538 електорални гласа. Защитниците на електоралния колеж твърдят, че той защитава гласовете на по-малките щати от доминацията на по-големите, по-населени щати. Те твърдят, че системата насърчава кандидатите да се фокусират върху всички щати, а не само върху големите градове с най-голяма концентрация на население.
Критиците обаче твърдят, че електоралният колеж подкопава принципа един човек, един глас, защото позволява на кандидат да стане президент, дори и да не е спечелил най-много гласове от народа. Това се е случвало 5 пъти в американската история, като последният път е през 2016 година. Тези примери подхранват непрекъснатия дебат за справедливостта и ефективността на електоралния колеж. Този дебат ще продължи да оформя бъдещето на американската демокрация. И в 21 век, особено след изборите през 2016 година, дебатът за електоралната колегия продължава. Тези резултати засилиха призивите за реформа или пълно премахване на електоралната колегия. Застъпниците на промените твърдят, че тази система вече не е демократична. Те се застъпват за система за национално гласуване по брой гласове. Други твърдят, че електоралната колегия защитава интересите на по-малките щати. Този дебат повдига важни въпроси за бъдещето на американската демокрация. 1960 годината, в която телевизията излиза на преден план. На изборите през 1960 година се изправят Джон Ф. Кенеди и Ричард Никсън. Това е повратен момент. За първи път президентски дебат се излъчва на живо. Кенеди, млад и харизматичен, разбира силата на тази нова медия. Никсън, макар и много по-опитен, не се чувства комфортно пред камерите. Кенеди печели с много малка разлика. Телевизията изиграва ключова роля за победата на Кенеди. Възходът на Рейган и трансформацията на американската политика. Президентските избори през 1980 година бележат повратна точка в американската политика. Те отбелязват възхода на консерваторите. Роналд Рейган, бивш актьор и губернатор на Калифорния, се появява като говорител на новия консерватизъм. Консерватизъм, който се застъпва за по-малка държава и силна отбрана. Опонентът на Рейган, Джимми Картер, не успява да се отърси от образа си на слаб лидер. Иранската криза с заложниците хвърля дълга сянка върху президентството на Картер. Рейган води кампания на платформа на надежда и оптимизъм. Неговата убедителна победа бележи и сеизмичен обрат в американската политика, слагайки началото на ера на републиканско господство. В ерата на съвременните президенти светът е изключително свързан, което носи както многобройни предизвикателства, така и възможности. Информацията се разпространява светкавично. Президентите разполагат с много инструменти за комуникация с обществото. Социалните медии се превърнаха в неизменна част от това. Един туит може да достигне до милиони хора. Тази бързина обаче крие и своите опасности. Денонощните новинарски канали могат да направят от мухата слон. Това може да затрудни работата им и да подкопае общественото доверие. Нещо повече, с разцвета на социалните медии, хората губят доверие в вестниците и телевизионните новини. Медийният пейзаж стана фрагментиран. Фалшивите новини се разпространяват като горски пожар. Президентите трябва да се ориентират в тази сложна медийна среда и да намерят правилния път. Те трябва да използват силата на социалните медии, за да се свържат с хората. Същевременно те трябва да пазят достоинството на поста си и идеалите на демокрацията. Вижте, позицията на президента на Америка, още от самото начало до всички сложности на модерното време, е жив свидетел на променливата природа на тази страна. Това е история за победи и загуби, за лидери, които са водили нацията през добри и лоши времена, но и за скандали и грешки, които са разтърсили основите на американска демокрация. От победата на Вашингтон, без нито един глас против, до ожесточените изборни битки на 21 век, всеки избори са отцветили страниците на американската история с нова боя. Разширяването на правото на глас, нарастващото влияние на медиите и напредъкът на технологиите са оставили своя отпечатък върху президентството. Тези промени са трансформирали начина, по който се кандидатства, начина, по който президентите управляват и начина, по който гражданите се включват в политиката. Но въпреки всички промени, някои неща остават постоянни. Силата на идеите, важността на лидерството в трудни времена и крехката нишка на доверие в демокрацията. Президентството е било свидетел на войни и мир, на просперитет и бедност, на социални трусове и политически разделения. Понякога носи надежда, понякога разочарование, отразявайки сложността и противоречията на нация, която все още се бори да дефинира своята идентичност и своето място в света.
Докато нашата Америка крачи в 20 век, президентството се изправя пред много предизвикателства. Променящ се свят, хора с много различни мнения и нарастващо влияние на технологиите върху нашето общество и демокрация. Решенията на бъдещите президенти ще бъдат ключови за оформянето на историята на Америка. Бъдещето на президентството зависи от способността му да се приспособи към този постоянно променящ се свят, да преодолее разделението между хората с различни мнения и да възстанови вярата в демократичните институции. Нуждаем се от лидери с визия, знания, разбиране и почтеност, но отговорността за оформянето на бъдещето на президентството е на всеки гражданин. Трябва да разговаряме помежду си, да мислим и да изразяваме мнението си. Този диалог е ключов за здравето на нашата американска демокрация. Докато Америка крачи в 21 век, президентството се изправя пред много предизвикателства. Един свят в постоянна промяна, където хората са разделени в своите убеждения и където технологиите имат все по-голямо влияние върху обществото и демокрацията. Решенията на бъдещите президенти ще оформят историята на Америка. Бъдещето на президентството ще зависи от това как то се приспособява към променящия се свят, как преодолява политическите разделения и как засилва доверието в демократичните институции. Нуждаем се от лидери с визия, честност, съпричастност и способности. Но отговорността за оформянето на бъдещето на президентството е на всеки гражданин. Наш дълг е да се включим в смислени разговори. Тези разговори са ключови за американската демокрация. И сега, докато завършваме това пътуване през историята и еволюцията на американското президентство, ви каним да бъдете част от тази история. Вашият глас е важен, вашето участие е ключово. Заедно да изградим бъдеще, в което демокрацията процъфтява. Благодаря ви, че гледахте. Ако ви е харесал този видеоклип, харесайте го, абонирайте се и го споделете. Останете свързани, останете информирани. Заедно градим бъдеще.